всички пари, които изкараш, имат висока цена, която се заплаща от теб. Това е твоя труд. Това е вашата кола ли? Понеже се опитваме да развим канала в социалните мрежи, с цел да дадем пример на моите предприемачи, би ми било интересно да ни разкажете с какво занимавате, ако за вас е окей. Само една минутка. Добре, в коя сфера успяхте да се развиете вие? Компанията, която имам, тя е частна, моя собствена и правиме спортни съоръжения, стадиони, игрища с изкуствена трева, различни синтетични настилки. Доставяме спортно оборудване за зали и като цяло сме в тази сфера позиционирани. През тези години, през които развивате компания, кое е най-важното нещо, което научихте за парите? Кое е най-важното нещо за парите? Да. Че трябва да ги цениш, Да. защото всички пари, които изкараш, имат висока цена, която се заплаща от теб. Това е твоя труд. И не трябва да бъдеш безразличен към това, най-малкото, да цениш високо своя труд и усилията, които влагаш. Проваляли сте се?